Здравейте, мили последователи! Здравейте! Настанете се удобно. Настанете се удобно. Дишайте и издишайте. Успокойте дъха, мислите и съзнанието. Защото тази нежна музика има целебни свойства. Всяка музика има такава магия, защото нотите са божествено творение. Те докосват нашите нерви като струни на арфа. Дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Бъдете спокойни, отпуснете тялото. И днес ще си говорим точно в тази обстановка. Тогава, когато вие успокоите вътрешните си гласове. Така че под нежните наставления на гласа ми, те да се зарадват. Защото вие сте звезди. И аз ще ви говоря за звездата на Ериксън Милтън. Ериксън Милтън ни подарява това знание и ни вдъхновява, защото ни насърчава. Той казва: всичко в мен винаги е наред. Аз съм различна от другите. Но съм идеалният елемент от идеална система. Защото творението е система. Творението е дело на Твореца. И само по себе си това е определение за идеалност или за нормалност. Всеки има всички ресурси. Аз имам всичко. Всички ресурси, за да сбъдна всяка моя цел, всяка моя мечта, която е светнала като малка звездичка, като идея, полетяла на крилете на емоциите, яхнала силния кон на вдъхновението и намерението, за да се превърне в живот. Аз винаги имам най-подходящото решение към момента. Аз съм способна на това точно в този момент. И затова чувате този мой глас. Той достига до вас. В този момент аз съм способна да ви предам това. А вие сте способни да го приемете или да не го приемете. Аз реагирам по най-добрия начин и с най-добро чувство към себе си. С най-добри намерения. Защото осъзнавам, че съм елемент от промяната, от насищане, замразяване, размразяване и развитие. Аз се променям и това е нормално. Аз съм процес. Да си представиш разтварянето на потенциала, докато гласът ми помита всичките ви прегради. Или преживявайки чувстването отвъд
едно такова чувство отвъд знанието. Едно такова чувство, че не знаеш. Може би там е мъдростта. Да проникнеш в дълбочината на една светлина, която идва от тъмното през затворените ти очи. От опита, защото ти имаш някакъв опит. От любопитството да направиш още нещо, за да имаш още сила и радост. В транс. В този транс, наричам го транс, или това спокойно състояние, когато сте способни да анализирате, да избирате, в състояние на баланс, който можеш да оставиш познатото и да живееш една радост, която идва отгоре, отдолу, отстрани, навлиза в теб или може би идва отвътре. Защото отвъд зоната на комфорта започва зоната на възможностите, в която сега вече си все по-решително или още по-мощно, като че ли се намираш в блаженство, воля за живот. Точно това усещане, зад което стои пукот на зарята на духа, като една искра, усещане за намерение, намирам намерение, възнамерявам на един вик на духа ти, който те води себе си, да водиш себе си, именно благодарение на нужните ти препятствия, тези, които ще дойдат, защото може да се спънеш в тях и да прогледнеш. Докато сега съзнаваш как се превръщат стъпките ти в стъпала, за да се въздигнеш. Докато от миг на миг, все пак сега се включва един контрол, един невротик, един критик, един вътрешен наблюдател. Отпусни. Вече влизаш в благуването на живота от Твореца, от Бога. От Бога. Докато съзнанието ти блужда или скептично се противи, то подсъзнанието ти вече е все по-стабилно и реализира присъствие. Спокойствие, лекота и едно малко огънче. Не искам да го наричате надежда. Искам да го наричате сигурност и доверие. Може само да ти посочи посоката към един огромен огън, пламък и да се слее с него. Бъди смирен, защото си безкрайен. Не влез навътре. Навътре проявяват се картини, твои спомени, твое въображение и фантазии. Това е уюта на този транс. Можеш да избереш да ти е студено и да се свиваш, а можеш да дишаш с пълни гърди и да се наслаждаваш на своя успех, защото ти вече виждаш една картина, в която ти можеш и стъпваш по тези стъпала. И не си сам.
Мощта на вътрешната сигурност изгаря външната несигурност в огъня си. Сигурност в несигурността. Промяната е неизбежна. Всичко в мен винаги е наред. Аз съм различна от другите. Идеалният елемент от идеалната система. Системният подход ти дава крила. Успяваш да намериш мястото си, да останеш в него, да го уважаваш, за да си спокоен и сигурен в промяната. Да уважаваш всички, защото са идеални елементи от идеалната система. Да осъзнаваш блаженството на мощта на духа си. Вие сте идеални елементи от идеалната система. Благодаря ви.